Здравейте, хора! И добре дошли с тази решаваща игра на League of Legends. Казвам решаваща, защото в момента съм бронз 1 на 81 на 81 точки. И ако спечеля тази игра, ще започна дългите серии за класиране в Силвър. И така, тук съм отново с Тристана, която се яви нещо като мой мейн този сезон. Такъв смисъл, че започнах да играя доста и се оказа доста успешно. За момента им чувствах, че тя е доста по-силно от нърфнатата Кейтлин, която по принцип беше предишния ми сезон, основно тази AD Carry. Общото този сезон съм играл най-вече с Ари, Мид, успешно, с Сона като саппорт и с Тристана като AD Carry. Това са шампионите, които имам повече победи, отколкото загуби с тях. Next time, try to leave a dent. Next time, try to leave a dent. Next time, try to leave a dent. Vandal gunners, what you don't see? Stare directly at me for too victory. Long. I think I broke a nail. Good thing it was of mine. Minions have spawned. Don't get in directly at me for too long. Малко сега за гората. Да. Почнеме фарменето. Jinx и Lux са срещу нас на бота. Аз с Леона на моя страна съм доста спокоен. И Lux поеде мисля. Тази Леона е с Relic Shield. Другото ми се следващия саппорт, който да развивам за Леона. В неранкът игри, т.е. нормал, вече няколко пъти я пробвах и не е толкова зле. Т.е. не съм толкова зле аз. Т.е. не е зле, не е. Гъджът гъдше ще да умре. Може би беше момента да реколна, докато Джинкс я няма. I just need a point in the right direction. Абе, Леона, спри да ми взимаш килвете, врач. Работа мачкаме, обаче очаквам скоро да се появи някой джунгър.
Permanent in team for. Ty většinu jde od zlobství. Proč bude vešet na jenom sestru? Druhý tady jenom sestru nefailovat. Orders are more like guidelines. Боже, ты с четвертой левой. Странно-то, что текст в джунглу рожка не дошел. Или он все пак убийство? Point in the right direction. Два кнопки, ваш кузин.
Защо човече не дават почини хитбокс? Добре, 11 на 3 за нас. Все още обаче не сме взели дракон. I might just drop in. Let me get in there. Walking tall. Are bele ona mai. Просто бы смог. Все размазаны.
destroyed a turret. I just need a point in the right direction. Who wears a helmet? I dare you to dare me. Но отминах Леоната въпреки всичките и късата контекста. I might just drop in. Let's get engaged. Get in my way. I dare you. If it's worth shooting once, it's probably worth shooting a lot. Десет от него. Едно ще ходя на сега. Трябва да пушнем другите нейнови. И редията всъщност добре прави пълните. Не виждам къде са противниците, но ето го мастер. Double kill.
the right direction. Leave it to me! Where's the action? Your team has destroyed the turret. Няма за какво да лекувам. Get in there.
Oh my team.